Добре дошъл приказния свят на дъгата, Монко. Той чудо няколко ще трябва да е станал. Да взема аз, да поразмисля, докато е време. Зайчета, елате да му покажем приказния свят на дъгата. От нашия край. Тук ли? Следващото изпитание. Късметлийския кълбак съм си взел. Спокойно. Това е изпитание за търпението. Хубаво де. Айде, казвай. Нарисувай ми тъга. Кой? 15 минути от този диск. С моливчета да драскам. Че аз мога, само ако ми дадеш четка, тук, отгоре на небето, от единия край до другия, директно ще ти нарисувам тъгата. На ти четка да видим. Гледай сега. Нате. Ама ми не дай внимателно, Опа! Червено! Зелено! Ти синьо! Гледай! Че аз нищо не виждам. Как? Тук беше! Сега видях! Не ми трябва помощ! Ти мене време ми остави, аз ще измисля начин. Я пак!